Драги слушатели на Радио Ава Мария, вие сте с Вяра Гранчарова с рубриката «Да поговорим за изкуството». Здравейте, уважаеми слушатели на Радио Ава Мария и на рубриката «Да поговорим за изкуството». Изключително съм благодарна на младата, безкрайно работлива пианистка Фани Куцарова, която е в студиото тук на нашето предаване и ще разкаже един много интересни неща за нейната дейност, за нейните музикални постижения. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Очарована съм да съм ваш гост и се надявам, че и на слушателите ще им харесат нещата, които ще кажа. Да, много съм радостна. Успях да се запозная индиректно с теб, не така визави, но се ви срещнахме. Беше много мил нашия разговор. Присъствах и един прекрасен концерт на твои гости, които ти си направила един прекрасен фестивал, който не е от вчера, за който аз много искам да ни разкажеш за този фестивал. Но нека кажеш няколко думи за себе си, за това, че ти си един прекрасен пианист. Ти не само свириш пиано, свириш и чембало и си отдавна в музикалните среди. Можеш ли да кажеш как тръгнаха при теб нещата от мъничка и после по-късно като студентка? Аз съм реално четвърто поколение музикант. И в същото това време съм и четвърто поколение учител. Така че винаги в тези две насоки са вървяли нещата. Моят прапрадядо е един от основателите на първия български оркестър в Шумен. Свирил е на виолончело, направено от самия него. В оркестъра на Данаил Шафран са се разхождали на една платформа и са музицирали. Така че моите музикални корени са от много дълги години. Много древни. Да, и нямам никакъв спомен някога през живота си да не е имало музика около мен. Да. А когато беше вече така озряла или може би не съвсем за пияното, първият ли инструмент беше това, който ти пожела да свириш и твоите родители казаха да, добре, ще купим инструмент или? Не, вкъщи винаги е имало пияно, защото майка ми е завършила музикална академия с пияно теоретичен отдел. Тя беше музиколог, но всъщност аз изобщо не съм искала да свира на пияно. Така. Бях може би на 4, когато в зала България отидох на един концерт, майка ми ме заведе, на който професор Здравко Йорданов, виолончелиста, свиреше нова българска музика с оркестър. Да, това е много сложна музика на времето. Знаеме как... Аз съм правила нова българска музика всеки ден, всеки месец фестивал се правеше през годините. И при това в зала България се правеха едни грандиозни представяния. Да. Сериозни беше. Да, и въпреки, че беше нова българска музика и той свиреше нещо, което в момента много щадим децата. Та Моцарт, да им е лесно, да им е така приятно. Мелодично. Да, мен направо са ме хвърлили, без да ме питат дали ми е приятно или не. Но истината е, че на този концерт, чувайки гласът на виолончелото, прибрахме се вкъщи и аз казах, имам спомени от най-ранна детска възраст. Това е и казах на майка ми... Малък шок. Започвам да свира на виолончело. Майка ми ме пригледа много така. Баба ми е един от първите випуски на музикалната академия също. И тя е завършила с пеене и майка ми си е мислила, че така аз ще пея, ще посвирвам на пиано, но никога не е минавала през гъла виолончелото. И тогава си спомням, че тя ме заведе в старата сграда на музикалната академия. Тогава консерватория. Консерваторията ме заведе. Беше на един от високите етажи кабинета на професор Здравко Йорданов. По това време в консерваторията се пушеше
и по коридорите Навсякъде. се плуваше между дим. Вътре в неговата стая трябваше да И всички професори, го освен открием, това, да, плашиха много. точно да го открием къде се намира. И в неговата стая имаше, както винаги, много студенти. И той реши, че трябва да ми направи един слухов тест, който след като свърши, погледна майка ми и каза: ма тя е готова челистка, само че трябва да порасне. По това време, Да. защото не съм чак толкова млада, по това време половинки, четвъртинки, Нямаше такива инструменти. нямаше. Много рядко, много рядко. Да, можехме да започнем само на голям инструмент. И той каза, трябва да порасне, защото челото е по-голямо от нея. Да, вие сте били. И за това, докато порасне, да вземе да свири на пиано. Да. И аз от немай къде започнах уроци с моята първа учителка, доцент Лилия Кутева, която беше един фантастичен преподавател. Да, тя беше прочуто име в музикално училище, изобщо средите на преподаването Но на тя пиано. беше изключителен ерудит и интелект. И аз много обичах да хода от тях, защото имаше една огромна котка Миса, която се катереше по пердетата и се разхождаше по корнизите, но винаги уроците бяха много забавни. Освен това, госпожа Кутева беше намерила тогава ноти, които бяха американски издания на един от композиторите Шаум, който до ден днешен се използва, но тук тогава не беше познат. И те бяха с картинки, тя ми ги беше снимала и ми даваше да отцветявам картинките. И за мен това беше много забавен период в обучението ми по музика. Но, така или иначе, минаха години, започнах да свиря на виолончело, но беше прекалено късно. Защото аз вече с пианото имах международни награди, свирах големи произведения, а 6-ти клас, 12 годишна, трябваше да започна с едно виолончело да свира по половин час празни струни, за да си оправя постановката. Да, така се учеше. Първо празни струни, постановка, лък. Постановка, лък, после на грифа. За мен беше много трудно, че на виолончелото се задържат пръстите. Освен това, бройката на пръстите е различна от пианото. Различно, да. Всичко е различно, разбира се, това е струнени. Но мой учител беше Анатолий Къстев и с него доста добре напредвахме. Но Анатолий замина на специализация в Белгия, тогава го изпратиха, си спомням. И мисля, че това беше краят на моята виолончелова кариера. Виолончелова кариера. Но пък аз мисля, че в живота всяко зло е за добро. Така че с този 6-ти клас започнах да уча с професор Богомил Старшенов. Много сериозен професор. Чиято годишнина 100 години стават следващата година, 26 от неговото рождение. То е едно име, което е доста забравено и за него няма, може би защото той няма наследници, няма много нито написано, нито публикувано, а той беше един невероятен човек беше. Невероятен ерудит. Не трябва да забравяме, че на него се дължат Софийски музикални седмици. На него се дължат половината от международните контакти, да не кажем малко повече от половината, които Министерство на културата по това време изобщо направи с целия свят. Ние тук имахме оперни конкурси, балетни конкурси, които бяха единствени по рода си, защото оперният конкурс беше единствения в света, на който на последен тур се пееше цяло представление. Да, така беше. Да. А пък балетният конкурс беше първия във Варна, който и него вече го няма, който тръгваха кариерите на всички големи балетисти. Имаше едни такива членове на жури, които аз съм обикаляла от човек на човек да си събирам автографи. На оперния конкурс Елена Николай идваше, големи имена Мирела Френи, Георг Гюзелев. Кой ли не? И наистина културата тогава беше и
Тези конкурси бяха винаги членове на Асоциацията на международните конкурси и нещата бяха на едно много, много високо ниво. В момента този конкурс го няма. Освен това направихме в Шумен Панчо Владигеров. Да, конкурса Панчо Владигеров, да. Да, имаше даже предложение, си спомням, това се обсъждаше така в музикантските среди, че Алексис Вайсенберг трябваше на първата награда да подарява роял. Не знам после какво се е случило, но това са неща, които са в моите Да, това е една история. детски спомени. Да, детски спомени, да, защото това е времето до моята гимназия. Да, аз успях да започна обучението си с професор Стършенов. За съжаление, той много, много млад почина. Да. И аз с него имах контакти само година. Но това е едно малко вдъхновение, което може да ти бъде една тема на по-нататъчно някакъв фестивал или нещо посветено на него, точно което така. Може да развиеш с най-голямо удоволствие. Надявам се до година да успея да направя нещо по този въпрос, но не искам нищо в момента да казвам, защото всичко зависи от финансирането. Разбира се. Така, след това започнах на едно прослушване за международен конкурс, ме чу професор Любенчева. Тя, не знам дали си спомняш, беше човек, който в момента, в който я видяха всички, и професори, и каквито и да било музиканти и студенти, се строяваха в две редици. Тя беше малка жена, на ръст, но много голям човек, много голям музикант. И всъщност тя е човека, от който аз научих абсолютно всичко за занаята свиране на пиано. Да. С нея успях да изкарам гимназията. Последствие се оказа, че съм най-малката и ученичка. И последната. Да. И после в музикалната академия бях с Милена Молова. Също е много голямо име. Да, но много голямо влияние са оказали върху мен учителите ми по камерна музика. Да оставим това, че Любенчева смяташе, че камерната музика е висша форма на музициране и това някак си ми го беше сложило в главата. И моите контакти с Георгита Бояджиева и с... Една голяма виолончелистка Георгита Бояджиева, да. Страхотна виолончелистка, но тя е страхотен музикант и страхотен човек. И Виктор Чучков бяха хората, които... Професор по пиано Виктор Чучков. И голям пианист също да, беше. По камерна музика ми беше музика, професор. Да. При него интересното беше, че от него не се учеше толкова от неговите разкази, а от това, че той казваше, я се отмести и сядаше и започваше да свири с мен. Или с някой друг. По този начин преподаваше. Каже, ама това е много лесно. Сега тази Моцарт соната, 2 пиана. И аз седни тук отстрани и започваше да свири и нещата просто се наместваха по един абсолютно различен начин от това, което човек си е представил. Да.
Така че това са големите имена в моето обучение. Много хубаво е професорът ти да ти покаже и да ти посвири. Това е нещо, което аз също разбрах, когато бях Баден-Баден на времето, че когато един човек ти покаже и ти свири пред теб, съвсем различни са нещата. Точно така е. Точно така е. Била съм и на майсторски класове, но истината е, че това, което съм научила от хората, а всичките ми професори, които споменах, те са свирили с мен. Да. Включително Любенчева, няма да забравя, тъй като аз съм огромен фен, както е модерно да се казва, на Бах. Имам 3 диска с музика на Бах. Това е, може би, любимият ти композитор. Абсолютно Или ми е композитора, любим. при който ти се прекланиш като талант, като... Не, просто ми е любим като начин на изразяване. Да. Може това да е странно, защото в България много малко хора могат да свирят Бах. И много малко хора... Сега в последните години се обръща внимание на бароковата музика. Да, така е. Но преди това Бах се свиреше по един изключително романтичен начин, който беше абсолютно присъщ за руската пианистична школа. Да. Сега за другите школи не мога да говоря. Аз не знаех как да свира Бах, но Любенчева беше завършила и орган. За нея Бах беше най-голямото. Няма по-голямо. Няма по-голямо. И всъщност аз с нея много ми беше трудно първата година. Много ми беше трудно да се науча на звукоизвличане, на фразировка, на пипане, на щрихи, на водене на гласове. Но сега не мога да си представя въобще как може да не свира предимно това. Да, общо взето, това е с моите музикантски въжделения. Да. Бах, че е любим композитор, да. Включително и диска, който ти подарих. С гадулка много експерименти правя. Сега може на тебе, като човек, който свириш на виола да гамба, да не ти допадне звучността на гадулката, но... Да, беше ми много странно това, когато го прочетох, че гадулка е свирила Хан Себастиан Бах 3-те сонати, които са много и трудни. Те са много трудни. Да, има на този инструмент гроси там, които са... И си казах, това е било някакъв голям експеримент. Голям експеримент. Не само за теб, нали, но и за солиста, който се е докоснал до това. Момчето, с което ги записахме, е един фантастичен гадолар на 24 години. Беше ми студент в академията. Точно това иска да питам, идеята и връзката с този човек и как се стигна до тази връзка идея? Корепетитор. Бях му корепетитор. Дадоха ми 1 година да свиря с гадулки и тамбури. И този човек, Мартин Владимиров, държа да му кажа името, това е за 16-17 години, които съм в Музикалната академия. Това е първият студент. Той вече е и колега в академията, но това е първият студент на тази възраст, който е толкова отдаден на музиката и е готов да експериментира. Той е посветен. Това е голямата му любов да може да изсвири всичко. И включително има и рок изпълнения. И то на този инструмент, който е народен всъщност инструмент. Инструмент е народен, изключително труден, защото той е само с 3 струни. Освен това, струните само се докосват, те не се и натискат. Интонационно това е, може би, едно от най-трудният инструмент, който съм виждала. Но той се пребори. Само на 24 години ние за 2 сесии от по 3 часа в Националното радио успяхме да запишем този проект, 3-те сонати. И сега имаме и други идеи. Ние продължаваме съвместна дейност. Да.
Сега вече сме, освен, че свирим заедно с него, свирим и с кларинетиста Венци Трифонов. А как се назовава вашето трио? Има ли си име? Не. Не, просто като се чуе, че трио, пиано, гадулка и кларинет и хората загубват ума и дума какво повече да говорим. Но истината е, че успяхме, те са страхотни музиканти и двамата, и успяхме да направим наистина много хубави неща. Попътувахме няколко програми. Ето сега свирихме на 15 октомври, свирихме френска музика, като винаги включваме и фолклор. Защото аз мятам, че автентичният фолклор са нашите корени и по никакъв начин не трябва да бъдат прерязани. Забравени, Да, това е нещо, което преди много години, четейки за дейността на Бела Барток, не само като композитор, но като педагог и като стратег на музикалното образование в Унгария. Тогава бях изумена от факта, че той е открил. Това е на Неукия откритието. Аз винаги съм мислила, че децата трябва да бъдат започвани, слагани на инструмент, какъвто е да било, на база наши фолклорни мелодии. Обработени за класически инструменти. И се оказа, че всъщност той това го е открил много преди мен. И това за мен беше много приятно и така. Не само приятно, вълнуващо откритие, че всъщност нещата не са само мои мисли. Там на база фолклор е цялото обучение и затова те имат едно много силно развито хорово изкуство. До ден днешен в училищата се учи 4 часа музика седмично. Това е прекрасно, Това е нещо, което развива фантазия, нещо, което развива... И възпитава безкрайно. Възпитава, което развива мозък, логическо мислене, абсолютно всичко. В младия човек, И любов към музиката, разбира се. Точно така. Така че ето това са част от нещата, с които се занимавам. И сега може би трябва да ти разкажа за фестивал. Сега аз ще те насоча към тази идея, така наречения ти фестивал с едно много странно име, музикални зоографии, което изведнъж така те грабва и казваш си, колко интересно. Това не е първо издание, което ти правиш тази година. Тази година е второто издание. И има много сериозни концерти, които си имала и в миналата година, като първо издание. Аз слушах какво е било. И тази година също едни много престижни неща. Така, разкажи, защо точно музикални зоографии и точно това название? Названието музикални зоографии заради това, че нашето сдружение ProArtibus, един от членовете е големия наш художник Румен Статков. По принцип, замисъла на фестивала е да обединява всички видове изкуства. Не да се занимаваме само с музика. Аз си мисля, че само изкуството и обединението на артистите могат да ни спасят в момента и по някакъв начин да допринесат за нашата култура. Говоря за страната, не говоря само, а и за света. Като наблюдаваме какво се случва, това е нещото, което може да спаси света. Ние всички артисти, нямам предвид само музиканти, и художници, и театрали, и танцори, и автори, писатели, всякакви писатели. Всичките сме индивидуалисти. И фотографии, във всички изкуства. Всички сме страхотни индивидуалисти. Ние работиме сами. И работейки сами, ние не можем да се обединим по друг начин. Колко пъти е имало, няма въобще да зачеквам политически теми, но колко пъти е имало призиви да отидем пред министерство и така нататък, отиват по 50 на души. Това е защото ние не можем да се обединим по този начин за кауза. За да можем да се обединим, трябва да бъде чрез нашето творчество. И оттам се роди идеята, че фестивала Румен Статков ще изографисва звуците на някои от концертите, ще ги претворява в акварели и оттам тръгна името, което пък се получи така наистина много впечатляващо.
И в момента сега ще споделя с теб и с Слушателите на радиото, че ние всъщност не се борим вече само за това музикални изографи да е фестивал, а да го направим като бранд, в който има няколко течения. Има млади музикографи, има програма Музикални мостове, която да привлича хора, които са Може от би години на... българи в чужбина или Точно. млади, които учат в момента в чужбина. Не, българи в чужбина, които от години работят там, да. но не са познати за нашата сцена. Разбира се, да. Освен това, искаме да има една платформа, която да може да се качват абсолютно всичките неща. Сега ще споделя, че следващото издание ще има и подзаглавие Звукът на града, защото това е проект, който е за София. Имаме много насочености да се представят всякакви видове музика, всякакви видове изкуство, изложби. Тази година направихме изложба икони на една млада девойка, която тя е изключително интересно същество. Освен, че рисува икони, тя е професионален художник, завършила е художествена гимназия. В момента тя е световен и европейски шампион по вдигане на тежести, категория 47 кг. Боже. Катерина Кацарова е едно същество с изключителен интелект. Много ерудирана. Като започне да говори, няма как човек да разбере, че по някакъв начин тя не е един изкуствовед, но тя е и много сериозен спортист. При това с откритие и в областта на спорта, начин на тренировки, които се чете, тези нейни доклади и трудове се четат на международни спортни конференции. Така че може да си представите за какъв човек става въпрос. А ти чувстваш ли се като откривател на такива хора? Не. Не. Те са се открили сами. Да. Но те трябва да бъдат открити и за нас, за публиката, чрез както се случва в твое лице. За мен е важното да им давам възможност да се покажат. Защото е много трудно в всички фестивали в страната, а и не само в страната, обикновено хората пробиват много трудно. В България по принцип имаме една липса на професионална импресарска дейност. В последните години се заформя някакъв музикален мениджмънт и някакви такива специалности, но аз не зная доколко те са на ниво. Нещата, които сме слушали аз поне съм чела, за импресарски агенции, които промотират, както бяха на времето най-големите ни артисти. И сега ги има, аз не зная те как работят. Аз самата се уча в крачка и не смятам, че знам каквото и да било. Напротив, единственото ми желание е да мога да покажа различното, което няма как да се появи нито на сцената на Софийски музикални седмици, нито на Варненското лято, нито на русенските празници. Празници на изкуството, И за това... Мартенски музикални дни, да. Много искам по някакъв начин да пробием. Освен това, искам с тази идея да можем да правим концерти по другите градове. Много е важно хората от малкия град също да имат достъп до изкуството. Това е изкуство. Да, и да им се показва, че може това нещо да се случи.
тази година, всъщност в София, сега е второто издание, но... На музикални изографии. Да, второто на музикални изографии за София. Да. Но е второто издание и за годината, защото ние от 15 до 20 септември бяхме в Бургас, където сме включени... Един много музикански град. Много музикантски град с изключителна благодарност към Фонд култура и общината, които ни подкрепиха финансово и не само финансово. Фестивалът ни беше открит от заместник кметицата по култура на град Бургас, госпожа Саватева, която беше човека, който даде началото. И те ни включиха в проектните програми, които са за кандидатстване за Европейска столица на културата през 1932 година. Бургас, Европейска столица на културата. Да, 1932 година. Да. Това е голям проект и за бъдещето. Да, и честно казано... Голяма чест. Не само е чест. Това е изключително... Ние сме много благодарни. Чест, но то е изключително удоволствие. Да. Защото залите в Бургас са претъпкани. Това е много хубаво. Да. Какво прави музиканта, когато свири, иска да има публика? Точно така. Да. Залата ни винаги е претъпкана. Хората ни подкрепят по всякакъв начин. Това е нещо, което тук в София не се случва. Тази година трябваше да имаме 15 концерта, от които ние имаме само 6. Да. Които са изцяло на наше собствено финансиране, защото не сме получили нито една стотинка финансиране за фестивал в София. Да. И така, чуждестранните ни гости, трябваше да ги откажем и по-големите концерти. Знае ли Министерство на културата един фестивал като този, от какво се отказва, ако не бъде подкрепен? Какви хора ни идват? Какви хора са поканени и са съгласни да дойдат и заради дадено финансиране те не могат да дойдат? Министерство на културата бях пуснала проект. Този проект беше, за съжаление, отрязан. И беше отрязан с един такъв довод, че сме били получили миналата година от Национален фонд култура 30 000 лева. А ние не сме получили 30 стотинки. И Национален фонд култура, които са на подчинение на Министерство на културата, трябваше вместо те по служебен ред да изискат и да проверят това дали е така. Трябваше аз да изисквам от шефа на Фонд култура служебна бележка, с която той да удостовери, че нито са ми давали пари, нито пък ще ми дадат пари. И аз изисках всичките тия документи и като съм доказателство. Като доказателство. Да. Пуснала съм едно писмо до министъра началото на август месец, когато излезнаха резултатите. До ден днешен нямам отговор. Може би трябва пак да се напише писмо. Написах второ писмо, за което дори не ми изпратиха от деловодството входящ номер. Да, че са го получили. Да, защото те са длъжни да дадат такъв номер. Принципно по закон, закон. трябва в едномесечен срок да отговорят. Нищо такова не се случи. Подкрепени са всички колеги, имат нужда от подкрепа. Разбира се. Да. Но се подкрепят едни и същи хора. Подкрепят се хора, които идват от чужбина, за да си правят почивките тук, водейки свои приятели да свирят, за които се дават някакви страхотни пари, ама наистина страхотни пари. В същото това време, когато става въпрос за младите хора на България, за това да дойдат българи, които творят извън границите ни, които по 20 години, 30 не са свирили на българска сцена. За тях няма никакво финансиране. Хората ми казват, ние ще свирим без пари. Тази година на фестивала всички са свирили без нито една стотинка хонорар. Единственото, което аз съм могла да направя, да извадя парите и да платя залите. Залите са скъпи, безкрайно скъпи. Безкрайно скъпи са. Да платя рекламата. Да, и това е много скъпо. Която е никаква реклама, защото залите не са пълни. И в същото това време
ние нямаме никаква възвръщаемост. Да. И това е част от твоята борба, която е доста Да. сложна, трудна, огорчителна, защото ти получаваш едно огорчение, че това, което искаш да направиш добро и красиво, не се подпомага и се неглижира в един така... Не, аз не Или го как? възприемам. Не го ли така. възприемаш? Ние в музикантските среди цял живот сме око за око, зъб за зъб. Лови, така е. Да, Да. за съжаление, Много винаги има голямо. на този дъщерята, на оня Но сина, сина, на тоя братовчеда и така, на този езика му е по-дълъг, отколкото на другите. Този ще ми направи еди какво си, пък аз на него еди какво си. И аз до ден днешен, да. единственото, което не съм чула все още за себе си в музикантските среди е, че съм хеликоптер. Това, че съм некадърна, че не ставам за нищо, че съм пробутана, не знайно от кого, нали? Че се занимавам с глупости. Преди 22-3 години, когато започнах да свира с Росен Балкански китариста Да. и всъщност Вие имахте направихме... дуо. Прекрасно дуо. Пиано първото и дуо, китара. Пиано и класическа китара. Няколко такива се броят на пръстите в света. Нали? Не, ние направихме едно много сериозно количество записи. И диск сте издали? Имаме диск. За Националното радио имаме записани, може би, 2-3 часа музика. Обиколихме половин Европа, направихме концерти много сериозни. Един от първите ни концерти, който беше в Виена, на един европейски музикален фестивал, на който ние бяхме единствени участници от страната. Да. Никой това не го отбеляза по никакъв начин. Ние изсвирихме 2 часа програма. Хората не искаха да си излизат, да тръгват от залата. Малко по-късно в залата на Музикалната академия в Прага, в двореца Лихтенщайн, това е една като крипта. Едни фантастични инструменти, страхотна акустика. И ни казаха, направете около 45-50 минути концерт, защото толкова, нали, ще издържат хората, да няма антракт, защото е хубаво времето, ще излезнат да пушат навънка и ще се разотидат. Да.
Направихме 50 минути, 1 час ни викаха на бисове. След този концерт ние двамата щяхме да припаднем. Защото това беше 2 часа на сцена, без да слезнем от сцената. Да. Имаме страхотни изживявания на сцената. Направихме много хубави неща, но винаги се обясняваше как се занимаваме с глупости. Пианистите са по принцип с едно малко по-високо самочувствие, че са и цигуларите по този начин. Има някаква такава класация на инструментите и по тази причина ти що си губиш времето с някакви китаристи. Както наскоро Росен каза, до преди 20 години китаристите бяхме причислени с чистачката в музикалната академия, което е факт. Да. Росен реално е първият китарен композитор. Не, той не е първият китарен композитор, но той е първият преподавател по класическа китара в инструментален отдел в музикалната академия. Да. Той много те уважава. Те каза прекрасни думи, когато беше тук в студиото. Ние с него не стига, че се познаваме от 40 години, 20 и няколко години сме прекарали по пътищата денонощно заедно. И продължаваме все още да работим. За сега аз съм единствения корепетитор, който може да свири с китари. Защото всички мои колеги се изявяват така. Много силово. Обаче това е деликатен инструмент, на който трябва да се акомпанира. Точно така. Има друго звукоизличане, друго присъствие. Друг начин на слушане въобще. Росен написа фантастични произведения за нашия състав. И аз съм много щастлива, че някои от неговите ученици, пък и мои, продължават да го свирят. Да. И аз съм слушала. Да. Ти на концерта на Тео Николов и на Яна Лолова. Те са 2 души, които свират произведенията на Росен за китара и пиано. Много хубаво беше. Да. Чудесен концерт беше. Надявам се да продължат нещата да се развиват в тази посока. Общо взето огорчение няма. И няма как да има, защото аз не обръщам внимание. Това е много важно. Ако обръщах внимание, трябваше много отдавна да съм се отказала от музиката изобщо. Защото съм имала страхотни отрицателни емоции, свързани с пребиваването ми още първи курс в музикалната академия. Защото аз и там всичко направих накриво. Първи курс, когато бях, родих сина ми. Втори курс родих дъщеря ми. Трети курс започнах и да работя, защото си нямах достатъчно работа. И на един от изпитите една от професорките, които нямаше деца, лека и пръст, няма да споменавам име, че за мъртвите или добро, или нищо. Да, и тази дама направи страхотен скандал, че не съм била на достатъчно високо ниво и заради това трябва да ме скъса на изпит по пиано. Скъсаха ме на изпит по пиано, тя ме скъса, защото бяха 2 души, 3 души бяха в залата, тя успя да се наложи. Но тази горчилка въпреки всичко остава. Остава. Ето сега се сещам за това. Спомня си човек за тези Спомням си, но не ме впечатляват. Не ме впечатляват. Аз 10 дена тогава по-късно се явих на изпита. За 10 дена няма кой знае какво да се научи с 2 деца. Нали? Истината е, че тогава нивото ми беше много по-ниско. Аз съм се занимавала, едното ми дете на 2 години, другото на 1, или едното бебе, другото на 1 година. Нямаше как, да бъде нещо по-различно, но пък по никакъв начин не съжалявам, защото имах отпусната стипендия за Мюнхен. Имах отпусната стипендия за Сан Франциско. Но... достигна ли до тези дестинации? Не. Аз си знаех, и до ден днешен съм убедена, че е така. Ако бях тръгнала да правя кариера и бях заминала, нямаше изобщо нито да имам семейство, нито деца.
щях да се хвърля да правя кариера. А за мен винаги е било най-важно и смятам, че най-голямото ми постижение са моите деца. Така че по никакъв начин... Най-светлата искра за човека. Точно така. И за една жена. Да, за една жена най-вече. Да. По никакъв начин аз не съжалявам за това, че ми е паднало нивото, то в последствие се дигна. Естествено, това са поправими неща. Това са временни просто. Да, да оставим, че самото връщане на сцената не успяха да ми го простят. Не успяха. Да. И оттам нататък вече, нали, хеликоптера. Хеликоптера е в студиото в момента. Да. Но това е моя живот и аз, слава Богу, не съжалявам за нищо, което съм направила. Да. Но няма да престана да се боря за това да мога младите да имат възможност да се появяват, да може да пристига качествена музика, това, което споменах, да бъдат обединени изкуствата, за да можем да вървим напред. Да. Ако се занимаваме само с политика, ще е много зле. Да. Аз много ти благодаря за това, че ти беше тук и сподели такива безценни и много лични неща на нашите слушатели. Надявам се да им е било интересно и надявам се, че това, което ще чуят, което ти ще ни предоставиш като музика, също ще ги трогне, защото ние имаме определени минути в нашето предаване. Искам да остава и време да се чуе малко музика. Много ти благодаря за вниманието, че дойде. Аз също много благодаря за това, че ме изслуша, за това, че ми даде думата във вашето предаване и че по този начин ще можем да стигнем до различни хора. Да. Много ти благодаря за гостуването. Надявам се, че и ти си удовлетворена от нашето гостоприемство. Да, много благодаря и до нови срещи. До нови срещи и ти желая безкрайно успех, защото ти толкова много го желаеш, не само за себе си, и за младите, и за музиката изобщо. Точно така. Благодаря много. И аз благодаря.